point has been updated. Please check it on the map. Wonderful. Take off. Там удалечината. В Лозен сме, има една сграда. Отиваме при нея. Да й кажем здрасти. Времето е много гадно. Аз имам много прическа. Балето има много прическа. Дрона се надявам да мога да го запалим. Да спре да вали. Един, че сградата изглежда много добре. Я реши и водим. Къде спри? Мултифорс АС ЕОД охранява обекта. Няма да ви вози. Няма да ви водим сега, защото е много снежно и огромно и мъгливо. Защо тези фактори ни пречат? Защото си напълним обувките. Първо, защото няма да успеем да снимаме нищо хубаво. Второ, един хубав дроняк да се дигне тук би било много хубаво. Има планина отзад, има гледка нататък. Така, значи това ще е друг път. До следващия път. One week later. Правим си майк тест. Проба. Чек. Чек. Ето че денят настъпи. Сега времето е хубаво. И ние пак сме тук и сега ще влезем, ще видим какво става. Айде. Родителите ти биха те питали дори дали боли да бъде смазан стадо биволи при там. Какво? Полека в количката. Съжалявам, като ме возят в различни коли и на Дани се треска, твоята не се треска. Но по-хубава на Дани е по-хубава. На Дани е мой набор в кола. Тази е на... Само ти кажа, че камерата снима и вероятно ще го види, то... Да го види, моето кола е по-добре. По-нова. По-добре. Wonderful. Take off. Хубаво е тука. Хубаво е. Яко се припичаме на слънчице малко, пуснахме дрончето. Дрончето вече няма батерия, ще ви покажем кадри естествено. Може да ги видите сега. Thank you.
И после някакви други неща. Охраната си е прибрал столчето. Това искам да внимавате, хора. Искам да внимавате се това, защото вижте какво пише. Тя е пума. Бе. Агинце. Качих се тук да ви покажа малко по-обстойно как стоят нещата. Колко по-обстойно, нали имаме дрон? Фок ти имаме дрон, на дрона нищо не се чува. Няма да свържим всички глупости. Хаштаг екстремно селфи. Мартиничка, брат. Брат, защо има тапети върху бетон? Куан, Макс! Това беше. Или не беше? Беше ли?